включване от плажа, репортаж зад мене, ето са, крие отдолу пипито, това е Жоро Илиев. Иска, търси Жоро Илиев или жив първо, ето го, Reincarnation, по-младо тяло, Criminal Mind. Търси място ново къде да се скрие. Тъй къде го бяха убили то? На Слънчев бряг, май. Добре, това е като Слънчев бряг. Ето го. Другия криминално знае всичко. Разкажи, Бобка. Да, аз съм притеснял за прекаляване. Почвам да сричам. Голям. След малко още. Не, чай да обърнем камерата, бе. Духна! Пак притеснения, пак това, пак онова. Оп, оп.